Добре дошли в света на знанието, просвещението и истинското образование. Вие сте в Академията Ломоносов, мястото, където любопитството се превръща в разбиране. И здравейте, драги колеги математици! В днешния видеоклип ще продължим с темата по математически анализ, като днес ще говорим за геометричния смисъл на производните или така наречената допирателна към функция. Нека върху нашата функция, която да я назовем просто f от x, си изберем две точки, съответно a и b. Нека точката a е с координати съответно a и f от a. Сега ще ти обясня защо е a и f от a. A-то ще ни съответства на хикса тук, а пък f от a ще ни съответства на y, тъй като y ни е равен на функцията при стойностите от хикс, т.е. при стойността от a в този случай. Нека точка b ни бъде с координати a плюс h и съответно f от a плюс h. Сега ще ви обясня защо тук е a плюс h. Защото разстоянието между точка A и точка B е де-факто просто едно разстояние h и към него като добавим стойността на a, т.е. на хикса, ние ще получим хикса на b-то. Затова хикса на b-то ни е a плюс h и съответно y ще ни бъде функцията от a плюс h. И сега нека си построим ето тази права, която свързва точките a и b. За да намерим уравнението, на тази права, преминаваща през точките a и b, ние трябва да използваме формулата, че секущата ни е равна на y2 минус y1 върху x2 минус x1. В случая y2 и y1 ни представляват ето тези функции f от a и f от a плюс h, а пък x2 и x1 ни представляват a плюс h и a. Съответно, след като заместим, тук ще ни стане f от a плюс h минус f от a върху a плюс h минус a, при който a-тата ще се съкратят и тук ще остане само h. И получаваме тази формула за тази права. Ако си представим, че тази права се стреми, т.е. разстоянието между a и b се стреми към почти 0, т.е. ако разгледаме ето в тази графика, тук при точките a и b, разстоянието е доста значително. Това е разстоянието h. Обаче, ако решим това разстояние да стане колкото се може по-малко и се стигне до този момент, в който почти a съвпада с b и разстоянието h е равно на 0, то тогава ние ще получим допирателната към тази функция. То тогава какво използваме, когато искаме да намерим уравнение, което се стреми към 0, но не достига 0? Ами, разбира се, е граница. Следователно ние ще вземем лимес при h клонящо към 0 от това наше уравнение, т.е. лимес от f от a плюс h минус f от a върху h. И това ни е равно на секущата, която измерва скоростта на промяна на дадена функция. Т.е. скорост на промяна. Трябва да знаете, че когато говорим за скорост и за промяна на дадено нещо във времето, то това си има предвид за производна. Тоест, това освен, че ни е равно на допирателната отсечка, допирателната към дадена функция в дадена точка, то това ни е също равно и на производната. И ние в момента с вас доказахме формулата за производна.